На братската могила край село Паскалево по традиция беше отбелязан националният празник на Република България. На събитието присъстваха кметът на община Добричка Соня Георгиева, представители на местната власт и граждани. Празничната проява се организира от кметството в село Паскалево. В нея се включи и детска рецитаторска група от местното читалище. 3 март е ден за дълбок поклон и признателност към хилядите знайни и безимени синове и дъщери, руси, украинци, белоруси, литовци, румънци, финландци. И нека затоптят сърцата ни в едно пред подвига на опълченските отряди от бунтовници и харамии. Не искам чуждо слънце да ме грее, на мен ми стига, стига радостта, че само тук за мен е слава и бе, и тук ще се превърна на трева. Ни едно от знамената ни не пада в плен. Войните дават себе си, живота си за отечеството. Победите и събитрицанието им и днес са част от знанията, родолюбие за защита на отечеството. 3 март е ден за прослава на българския воински дух. Присъстващите почетоха паметта на героите на колене с едноминутно мълчание и поднесоха венци и цветя за тяхна прослава.